ще обърна лодката нещо голямо. Успокоиме малко. Почуква им нещо с патерицата и големите идват при него. Здравейте, твичери! Както знаете, нашия приятел Аделин падна в боя и скъса Ахилес. Как го скъса? Докато бута БМВ-то. С БМВ друго няма какво да стане. А, его, пристига и Ники. И отиваме да вземем Аделин и да го водим за риба. Все пак приятел паднал в бой, трябва да го заведем за риба. Как ще го качим в лодката, не знам. Със сигурност, понеже не може да ходи, трябва да го качим в лодката. Ники пише долу съм. Той даже не вижда, че влогвам тук в бога на градинката. Отиваме да го видим и него. Шаранджиката ли? Това е доброто. Е, нали искаш шаранджик? Е, какво става? Какво става? Какво става? Какво става? Нали искаш шаранджик? Кое бе? Еми, дете се бръзва на флот. Е, това... Така. Жената спи детето и то. Детето и то. Забравих камерата, но после като се прибираваш. Ей, че си... Е, и така ще направиш. Как? SD картата взел ли си? Не бе, то GoPro-то е тука. А, говората забива се. И той вика толкова време не съм ходил за риба и толкова ми се ходи, че вика направо ще ви чакам сигурно пред входа. Така. Не злобил се. Put the great to put a GPS. Да, минем през Красно село, вземем някакви закуски. През пазара. Я виж вратата, запорена ли? Моята ли? Тя никога не е закрита. Изящството на Дюкян е урън сънглас. Я да вие какви си тия... Това ли си тия цай си да ти я направи? Да. Хендмейди? Абсолютно. Верно ли бе? Да. И бата, са поляризация брутална. И са с хоя оптика, най-добрата оптика, която има на световния пазар. Верно ли бе? Хоя, да. Дюкянън? Дюкянън урън сънглас, бро. Биг Миджи Дюкянън. И много добро бе. Абе, ще кажеш за лещите, а? Чуки, дай ми направи на мене един, бе. Дай костата да направим няколко модела кости. Абе, каква кости искаме, такива дървени, бе? Дървени, имам преди така тип маска коста, малко по-различен ще са. Но... А да, какво е дървото? Абе, ми тука са няколко пласта, ще ти изложи са. Мисля, че има в него дъб, бук и топова, ама не съм много сигурен за топова. Баси доброто. Да, да. Те не се ли чупат лесно тия? Много са трудни за чупане, брате. Без да се спорваш. Тия са гигалеки, бе. Гигалеки са, брате. Забраш части на главата, по принцип. И баси доброто. Е, треси направи и аз с такива. Дай да направи някакво... А, знаеш какви има фишерман, брате, брутални. Едно е такова. Колко да се кажа. А, едно е такова, бе. Това тъст ли ти го подари? Тъст ми, бата, гледай са. Я дай пак. Това е чашката ли, бе, човек? Чашката. Много як. Велико е, бата. И манерчицата, бата. Литър уиски събира къде. Та за чай ли е? За уискенца бе, който пие чай. От чай да се развива слъп. А? Пушка? Много яка. Тук смечки, това ма. Трева ма. Много яка, много яка. Брутал ма е. Как се зада? Упанал е това щеката, виж го. Същеката, идва същеката. Абе, ти верно си като такова, като киборг. Терминатор, че какво става? Ей, чай. Аз какво ще по-ше в банания си носи. Еми да. Абе, не искаш баници повече. Как да ние заради тебе отидохме за баниците. Ние отидохме до Красно село, вата класиката ти. Аз съм ти спрял, защото... Какво ти стана? Нищо ти нямаше вата. Нищо.
На кой беше това облик? Моя. Ай, помниш това тук на светофара, как се събра тази зимата, като заребяха? Как си там, бе? Точно долу над петата е, на толкова над петата с къса. Тук е лъзат, ай? Да, е тази жива. Но и мене знаеш как ме боли тази жива. Е тази жива, я скъсах, мога си я топо прит, мога да разкъсаш леко, ама аз я скъсах тотално. Ама паднал и какво? Не, бутах си колата. Бута BMW-то. Да бутам колата, защото задравах един ръб. Значи и моето нещо такова, така? Еми не, невъзможно. Значи и нощно време, като ме свие тук, не мога да се пипне, ме е тук, като ще е тук. Да, да, еми, ето това е Ахилес. Кой се виж, прегледай там. И какво трябва да направим? Е, не, ако нищо, ама трябва да го товариш на тук от мина. Ама при БДП беше тотално го нямаше, той ти няма. Тая жива се скъсала в тази. Да бе, изобщо я няма, все едно я няма. Се нямаше, тя беше шла нагоре. Меко. Е, преоперираха ме, шиха ме вътре. И сега, е така, два месеца си ходя. Е така. Кът киборг. Кръка на шпиц, после... Сега на... Леко ще охапа кучето. На месеца ще ми обърна малко ъгъл, ще ми променят. После още малко, ако трябва да се разтегне. Е, лодката е паркирана, баш къде ти трябва, бе? Аре, че... Доста не е тръгна. Край. До обед е мокър. Ту ягода, дай. Не, аз си я носим, да. Ето да се не потисам. Е, баш раницата с GoPro-то, взех ли? Да. И аз да ти кажа. На гърба ти играй с GoPro-то. Айде, че изпуснахме това. Па изпуснахме сутрешното. А? Шо, нямам време да навия в окното. Трябва да снимам клип на slow motion. Взел съм я. Поне това да свърша. Е стойката. Нищо. Трябва стойка, бе. С микрофона стойката. Е, трябва ми. Как ще влеземе тук през тази вратница? Ние ще влеземе, ама Делин как ще влезе? Принципно отстрани се прескача. Па тогава па съвсем няма как да се качиш. Да. Как се качиш оттам? Де ли оттук ще ти е по-лесно место, докато цукаш до там? Место ние да гребем. Ще ни е да гребем. Той Мишо. Мишо? Не ми, бе. Гребе, бе. Сигали, вода. Сигали, да. Смей се, сега ще видиш като трябва да направиш 10 км. А съм дето вчера, вика, вратнах. Вика 6-7 км грема. И го булат ръцете. Вика, аз съм... Е, кабе. Да влезе ли да я държа за стабилност? Да, като стабилно. Не, по-скоро е там трябва някой да я хване, виж. Къде? Е, тук на носа и да дръпнеш пътно до... Това, за да има опор. Да, аз ще я държа от тук. И фърлям патрици, почвам да бегам, бати. Само... Да плуваш, да бегане не знам, а мой да почваш да плуваш. Аз съм... Тая лодка ми е минала от детството и е лудилиста. Него, цар си! Него, няма колко бутне, бе. Така. Патериците ще ги взимаме. Ще ги взимаме. Кореша си тръгна преди. Кореша си тръгна. Ами тогава трябва да вържаме този стереопор, да мога се напълнеш. Да си като Jesus Christ, бате. Да, да. Немаме вместо патерици с гребот. А тази новата дете я купих за Аделин, не знам ти не я ли се? Не. Мая, за превиване си. Долу в това е. Ема па поне си дал пари за нея, само не сте я взели. Да. Е, това е истински минчанин, бат. Просто... Е, всичките са такива, бат. Мурдери! Класически минчанин. Товари! Товари! Нека ще обърне лодката.
с него, бил ли си сега направил? За първи път. Ако удари нещо над 500 грама. Почваш, не се притесняваш за рибата, почваш да балансираш лодката. Почваш да се притесняваш за себе си, да. Викам, шо ли си с темата? GPB, бе, тука, ще навиваме в окно на слоу. Ще навиваме в окно на слоу мош. Аз съм котвар. Ако не ме слушаш с тази котва, знаеш къде ще ти я забуда. Момче, ти ще паднеш от лодката още при качване. Тука има катинар. Да, трябва да го чуя, надявам се. Носи, носи, ако не го е изгубил. Дай ми едно. Че някой трябва управлява тази. Не взимай, сега ще обучавам, ще ти проведа курс. Ама какво да ми провеждаш курс? Аз съм греба и имам изваден рамо. Изваден? Ай, ти си размалинавай, момче. Ти си размалинавай. Единия, единия куц, другия си изваден рамо. Това ми е въженцето. Това ти после затичи. Изкача. С извадено вика рамо, извадени краци. Ай, чак на скрипа. Аз си виж часа ни вали. Е, не оба, аз се занимавам от 10 годишен с екстремни спортове, то не пак. Кафето на някой чакам. Ей, кафето! Добре, чакам се. Дайте кафето! За малко. Е, започихме се. Е, за малко да отплаваме. Спокойно е, всичко под контрол. Аз имам обидел в крайоне. Ако не е само Смишо, е сигурно, че моли да ме гледам. Ей, смешно ли е на вас? За толкова години гребане трябва да ми дадат капитанско право. За вана. Не съм те пискал скоро с Панчаревска вода. Забавай! Джум! Гей, каси! Чай за пред камерата, аз съм усърдния гребец. С 50-те конски сили. Катистински кон. Велина е тука ли? Ми добре, айде, айде. Идете ми! Тостирате мятата да ви е. Е, ето го, явно има голем силикон. Айде бе, вади пътия тръкта. Ти имах чукане, бе. Е, бе, чукане има. Там Аделин има чукане. Ти става гамбузия, къде е фана. Това било, Аделин, истинското име на езерните гупи в парка. Гамбузия, да. Това пък като видях, че го снимам, ще ни обърне при метър. Его бе! Косторяк е вилата! Аз като ви разправам, че ще падаме риби и ще... Аз снимай се! Его бе, его бе! Его бе! Оооо! Штуц! Оооо! Братлета, стана нещо страшно, за съжаление не можах да снимам. Аз, Ники фара платика, аз фарах костур, Аделин мъчи някакъв монстър. Направо си стана страшно, чакай да го фанеме. Е, ще обърна лодката, братле. Ще обърна лодката, нещо големо. Скопале. Чакай, чакай, чакай. А? Дай, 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 дай. Леко. Добро утро. Дига ми. Не за въкно. Не, леко. А, топа! Абе! Абе, не абе, хора, бе. Тво правиш? Не се фаща от лодката така риба. Не се... Ева си изпуснахме всичките риби. Нищо, тя бебата е забранена. Ама, има... Знам, че другия път сам трябва да си ги фаща. Да, трябва си. Ама не, тя беше закачена за джуката. Епа, на това силикончик... Нищо, яме и на GoPro-то. Това не ми се беше случвало. Костур, платика... И костур платика и белка по едно и същото време. И само аз извадих костура, даже още тук. Други се риби ги укепазих. Малко повече ни дойде адреналинът, един, че се бехме приготвили за капо. Аделин върте тук, 3 часа си управлява в окното и с първото фърляне и БАМ! Вика, дадох ви шанс, момчета, и ги почвам. И ги почна.
почуква им нещо с патериците и големите идват при него. Ники фана риба. Е, чакай, че май съм, а не тука. Тука е, тука е. Ей, ей. Ей, ей. Чакай, чакай, не се откачи. Пак ли потикам? Не, тур. Косърче. Косърче. Как ти ядва фан? Разбивация. Дай да го мерим. Е, как съм го купнал лекичко. Това е потика, бе, какъв костур, бе. Да. Ти не познаваш риби. Ево тук, айо ви има на кого по-дълго. А, ви има на кого по-голем, а? Чакай, чакай. Моя костур е 40 см. Ники, дай твоя. Твоя малко по-малък, брат. Нема да се сърдиш. Нема да се сърдиш, ама не мога и пиеш рекорда. Ева, твоя 35. А на Аделин белата я прецакахме, защото беше към кило. Към 3 метра. Той понеже браконьерстваше. Да. Ей, костурлячета. Бели от тук става брошка, да спали камерата. Това е белка, пак снимете, защото аз съм много добър, но топът аз си я пада. Чакай, че това ми желате. Бените, че си стана страшно. Оооо, катараченце. Си я пада и ти си кус. Стой, стой. Снимаш ли на Ники? Снимаш, бе. Че аз не съм си виснен. Оха! Панчаревска бяла пичо. Гледай. Ей, пак се е цъкнал на връхче това ти. Аделин закова, бяла. Втора. Втора, първата му изпуснахме, ние втората решихме. Първата му премах аз. Ето как мята за костур на най-малкото силиконче 3 санта и вижте как се е качнала е тук. Е така. Да, бе, с костурски силикон малък пипи ринг. Ей, Ана, я чакай. Ей, говна се казва. Ей, говна. Ей, говна. Мятам. Мятай. Калабунга! Мятаме дипъра. Хопс. Сега ще видим какво ще отсече. Спряха рязко калванетата. Поне да видим. Лекове, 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 лекове. Лекове. Лекво правиш, бе, ми чини, бе. Че си се умотал като такова. Като данарка. Тук е кьорова риба, пичове. По-добре да бегаме някъде друга. Има ли риба? Една не има, разбираш. То водорасло поне да отчете. Кам ти празно. Чак сега го пие сме тук, ето като една минута си тест. Ма като ви кажам ги нема, нема една. Много е лак този. Момчета, отплаваме. Аделина е дава направим филмчето за костурите за 10 минути. И да бегаме после. Тук няма ли нищо, тук е някоя риба? Нада ли, а? Тук ги убивах. Как я вкарвам? Като прица. Като гондола съм. Направо. Камерата може да стане обаче като... Ако не я дръпнеш оттам. Мога ми се щупи лампион. Мога гондолата. Преме. Това взех си въдицата. И си забравих пак тениската. Танер си номер едно. Е, да, да, ти чакай Танер да ти каже. Той много мисли за твоята тениска, особено така някой като стане нещо в магазин. Е, знаеш, че това ти остави нещо в магазин. Ти вътли си. Така трябва. Това е най-важното в момента, бе. Твоята тениска на Ваня Златко. Хоп! И готово. Сядаш. Почеш 20 минути и продължаваш. Че при тебе ли? Да. Това не е никак стабилно, само ще знае. Вземи на Аделин пазарската чанта. Продуктово позициониране на фантастиковата. Ще ми пиша. Черно цяло ми го да, аз може си го носим. Няма бе, давай. Ама зими бъдеца. Ще я взема спок.
И штрудите не мога, но това може да си го носи, да? Дай ме, ето бе, готово, давай. Дай си спокойно. А сигурни ли сте, че тоя ключ тук, където е, не става за тоя катинар? Ами чай да пром. Абе не бе, той има друг ключ, бе, майна. Майна. Абе има, бе, маняк. Абе, я му дай да го провери. Приятел в нужда се познава, трябва да изкараме Аделин от затвора. Prison break. То крак, бе. Дръж се с ръцете и вишно на хора. Ами защото някой ми каза, че е ходил и нищо. Да, един като бе какво е рад, се пастър и вика всичко с корема нагоре. Верно ли бе? Бас и мамата, ама какво бе, то си е някакъв тока джия, човек си ги е фанал. И на баба майката. Да. А ти как е си бръмчал? От тук нагоре. Нагоре, нагоре по диска введена. И малко се введена и... И умрели ли? Умрели. Древни пастърли. Те са ги изпържили. Една карта ми трябва. Опа. И с този термошлаг, дете си го служи. Пастърво. Петейкинце и тая карта. Пожар си ковичка, значи пресите са забранени. Знаем. Седенична кука може. Аз, те с тройка са... А? За какво ти е кофичка? Те тройките са забранени, ама аз си взеха на декой четворки. Какво? Пастървата дават ли стройки? Даваха. Добре, че сте прави. Ние може да ти сложим на Аделин кофта, седна на нея. Да. Като защека си седи да си подава. Ма, Граковски къде бе? Или викаш малкия, малкия набарал местото от 11 часа тук. Той знае какво тикате къде лови. Не там горе, за да пастърите горе на спек. Добре. Там е по-дълбоко, има такова. Батко тук. А, там ги бехме по-дълбоко, пиши ли на тебе там? Да бе, знам ти. Ти нали... На пейко там, до това. Ти нали им беше казал? И Стефанов като видя, че ой, застанам да зловите, че да им капа. То аз не мога да премина човек, то с патериците, не знам тук, гледай каква бомбандировка. На това бе, мога да седнеш на кофата. Да. Страхотно, уникално. А? Да. Какво правиш, бе, колко? Каза и къде са пастърите? Е, там. Ма има ли? Да, бе, 7 за 15 минути и сега само за затоих на пут. Ма кое е в застоя? Ама риболова. А, няма нищо? Това е заради те. Нищо ли не удря? Не, удрят, ама по-рядко. През 10 минути удря. Ей, той е какъв лъжец. Нема удари, няма риба, бе. А, разправите са поснали 40 кила штука или там нещо такова? Кога, сега ли? Вчера? Четвъртък. Ага. Четвъртък ли сега, знаеш колко... Ей, тя гегичка много готвен тук. Много. Тя ще се... Ел, идеално, нищо, екстра. Тя голяма ли, голяма ли ти последва се? Аз съм те гледал това по канала, е бат, голям фейс ти човек, как си? Екстра. Радвам се да те видя. Докарахме го, ето там с патериците. Малко да полови риба. Голяма, къде беше? Кой канал бе? А, Twitch Fishing бе. Аз не съм го гледал яло. На какво ги пробваш? Не, не, имам един воблер, само с единични куки, всичко друго са ми. Ти на силикон ли ги? Да, два пъти, точно два пъти фърлям, два пъти ми удря човек. Ага. Е, тая изкарах пред мен обаче нещо. Не изкада тако. Да. Глед как се такова. Ти ги разбираш толкова, аз съм новата риболов. Ма ние бехме сега на панчарел, бе, на тоя големия. Две бели, два костура и една платика. Били, бе, бац. Платика на спининг? На силиконче малко. Да, бе. Ти си ги избива направо. Да, той е оне с патериците. Да го вкарахме в лодката, го натоварихме. Аделинчо.
Вземат си лодко. Не, бе, ние имаме един приятел, дед живее на Панчарево и... Чакай, стой. Дръж. На розовия фиш ли? Чакай. Чакай, Ники, да успокоиме малко. Готово. Е, тук отпред. Видай аз къде е будна. Ей, той на нас е тук ни удари. И каква хубава. Гляй как си я ковнал, човек. На такова. Направо, вата предоткачана. Да. Ако беше с по-такава тояга. Ще я взимаш ли да я връщам? Ами не знам, ще ги таковаме ли? А? Ще ги таковаме ли? Е, то ако ги таковаме, как ще я... Аз трябва да сложа в живарник. А не ми живарник. И тя, ако е една риба, ами не, ще я фурлиме в садката. Тука пастърветка, там шаран и спусна е. Какво става, бе, колко? Е, то хубаво. Шарумаро? Колко е то? Не се е зашил. Някаква работа. Да, антибиота и да имаш. Нека. Гепи ли? Ами. Тука ли си се назобили? Да. Ама яко ли? Не, сам минава пасажа. Ага. Верно ли смърди? Ех, ще му еба майка, ще кепа. Яре! Постата! Дай кофата! Алекс, ядай кофт! Шива пип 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 пип! Не бе, то на силикон ги убил. Една на силикон и две на силикон. Това фаме на ръба, че покажа. Чай, не си. Чай, че докато и да си взема тоягата и те ти иска да си ходим. Айде бе. Пак ли? Да. Да, сложим една камолка. Само искам да вия засечката да бих така. Ти реагираш по-добре, обаче. Той ще избега кофата. Здравейте, тъйче. Я сложи едно такова. Сложи един силиконяк, явно ще е старварската схема. Да. Той е заприличал на... Виж какво, вио ли си? Абе, брат, иди виж сертейта. Аз имам и хилядарк. И какво правим тя? Сега си я взимам. Ей! Как взе? Удари ли се читава? Не. Не, федерацки удръп. Не съм като боя с 0.38 на седмица. Така се прави. Ако купите без контра смет. Тво, неко иска ли та? Или си я взимам аз? Взимай си я. Изцоца я от Хайвера. Що? Щото сваляш 200 грама от кантара. Страшен, ако ли знаеш? Страшен тако, страшен схема, джи. Абе, да живее дълго вярата. Много яко, бе. Тия си вени дето, тия си вени дето ги ловихте. Изтискваме и Хайвер, бата. И захранваш нея. Никаш, направо си я чистиш. Мога да отрежеш главата. Да. Майшо тука! Ало. Аз ти бил зверове. Чай, че ги ловим тука. Има една баба застанала на такова, с едно на тенис на корт отгоре, като съдийка. Така няма да вдигаш рибата! И пиши ти. А ние човек тогава на локър и леко не мога лови на силикон, но да приехме един дропшот. Да.
имаш толкова много пастърва, той е малко геоч, той е на 3/4 колкото това. Ага. Възлицата му прави така. Алеко засичай! Мене калве! Мене калве! Там стана мазало, бе. На силиконче по дъното. Много ги ловят, бе, човек. Аз фанах една. Много ги ловят. Трябваше с другата въдица, ама викам аз. Ма не, бе. А, успяхте ли да го намерите? Ето го. Е, бро. Сладур, къде го намерихте? Ей, тате, тия момчета ме запалиха по риболовна штука. Гледам ги по интернет, снимат предавания. Е, браво, браво, браво. Виж, че са успели да намерят кучето. Вие ловите риба и чакате. Да. Чакате го. Айде, чао. Чао. Да, ама след седмица-две, като го обработя. Абе, за нова година. А те гъде, не, не, сега го търсихме и дъвна штуки. Е, аз съм го в пинчер. Пинчер нинч. Арила. Ти си като кенгуру, какво се набуска? Най-с върха на тази водичка, защото как стърчи. Типа некога, чупил ли съм ти връх на въйцата, брат? Това ме притеснява. Мене, знаеш как ми чупиха една с вратата на колата, брат? С багажника. Фраз, ама не върха, направи и скормиха целата. Питай, Аделин, има нема съм изчупил 3-4. Аз лично съм си щупил единствено дагеките от фронтия, закачих един пол отзад. Цъцъм. Но всичко друго, Мишо. Знаеш как му щупих тая къстъм въдицата на мъки крават за 560 лева. Как си спи, човек? Те ловим бас, той заспа в колата. И аз нещо се разкълваха басовете и да си взема горнището и го дръпнах по-рязко, а то се закачила вирбела и пштрас! И до там беше касак. Ма стана перфектна. Не, бързо ще се прибавя. Бързо, бързо. Какво става? Овче купал, гот се делча. Излизате ли? Да. Кулата! Кулата! До 5 минути съм в нас. Професионален лъжец. Добре, аз ще се придам. Това е малкия вече, по стените се катери. Не, не, той баща му си няма друга работа за риби, хора. Да. Майко. Искате да минем да видим нататък? Аз викам да мине някакво време, ако няма някой спешно главе. Обувният магазин в токъл. Да. Прещан да, брат ми. Оп, той етикет падна. Той етикет. Дева. Той не виж, че вътре всичко е долу. Аз прибра вътре. Риболова го пишеме успешен. Имаше платики, пастърви, штуки, изобщо много шарена така скара се получи. Костури. И кой водоем от двата предпочитате? Платеното на Панчарево или платеното на Панчарево или свободния? Пишете долу в коментарите на кой искате да отидем следващия път и да стоиме само там. Ей, гона, понеже много хора питаха за Аделин и Аделин е тука. Как стана като грубаря, като Undertaker от това? За малко не беше стал солача. И не забравяйте да се абонирате за канала Пичо, за да не пропускате нито едно видео, натиснете и камбанарията. От тук на сетне става още по-интересно. Ай!